Здравейте да ви еба путката майна. И сега ще ви покажа. Еми то е шкод детско творчество. Чай да сега видим. Къша бъдат дупките. Колко идва, бе? Значи, от края на платъка три пръста и точно на този последния пръст дупка. Където тъй, пак мерини. Ще бъде дупката. Дупката е важна. Ба един как му биха няколко, не мога му оцелят вената, и му направиха няколко дупки, някакви стажантки. Това във Военно-медицинска академия в Лудницата. И този... те са направили с някакви домашни ръки и са натровили отпред на беседката. И много зле положението. Може да са взимали и нещо друго. Защото имаше там, доставяха се във Военно-медицинска академия. Ама са надрусали с... Не знам, миришиха много на ракия. Те викат, мале, те са натровили от ракията. И то съсела, дед му виках, един дълъг такъв. Той са на... толкова много са нарязкал човек. И она му вкарва за четвърти път иглата в ръката, не му цели вената. И той само вика, дупката, дупката е важна. И те му викат, не може да, едната вика, не може да оцеля дупката. И той, дупката, дупката е важна. И после, те ми викат, зими малко и иди го разходи в двор. И аз го хващам, но в заградения двор, защото не знам какво се става. Излизам. Той вече се окрутил такъв. И аз го вода. Викам, ей, съсел, аз ще се направя толкова смело. И той вика, не знае, вика, един сложи по едно топче някъде си и се смей. И само върви и вика. И той отгоре грее луната на половина, така не пълно луни. И той вика, Мисичини. Бати от качалката. Мало се смях с тия мисичини. Та дупка направих на гъс. Абе, дупката е важна. Трябва да направя се пробия с може би... палка за... Ей, чай, че се занимавам тук с тази дупчета. Запалка за... запояване. Бах, колко глупости. Че не мога нагрия с запалката на тел. Прост чиляк. Много напреднала, дали сега съм се намерил. Кой е това? Искам да видя как се свири това дроп G, защото се сети, че преди беше дроп G. Дроп G свири... О, шет. Оф. Ясно. Грешен опит. Пак трябва да пробивам по други начин дупките, защото смежда се неща. Но остава гайдичка. Mm-hmm.
Блузи? Това е гама блузито. Има блузи и блузи. Слушай,